Здравейте, аз съм Георги Добриков и отново съм приготвил нещо интересно. Това е любопитен смартфон или станалият вече като по-популярен клас фаблет. Говоря за Asus FonePad 6, едно устройство, което ни предлага хибридно решение между функционалността на смартфон и по-голям дисплей, приближаващ се до този на таблетите. Самото име FonePad 6 подсказва, че това е 6-инчово устройство, което трябва да призная има внушителни размери не само на дисплея си, но и като дебелина на корпуса, както и пространство около самия дисплей. Белият му цвят и изискана бяла пластмаса имат елегантен, изчистен вид от така нареченият Unibody тип, при който нямаме заден капак за премахване на батерията, а достъпа до слотовете за SIM картата и картата памет са прикрити от малко капаче. Теглото му е типично за фаблет, но и значително по-високо от това на повечето сходни устройства на пазара, като да кажем Galaxy Note 3, макар и той да има една идея по-малък дисплей. До някъде има причина размерите на устройството да са по-сериозни, най-вече заради двата говорителя, поставени в горната и долната лицева част на фаблета. Мисля, че по-големите размери са единственото, с което ще трябва да свикнете. Всичко останало при работата с това устройство е действително сериозно предизвикателство пред конкурентите в бранша. Сами разбирате, че името Note адресира продукта в категорията на по-работните устройства. Такива, от които максимално да може да се възползвате в работното си или учебно ежедневие. 6-инчовият екран на FonePad 6, който тествахме, имаше Full HD матрица с висока гъстота на пикселите и супер IPS дисплей, от който съвсем нормално може да очаквате най-високо качество на образ, цветове и ъгли на виждане. Като цяло аз самият нямам никакви забележки към дисплея, нито към визуалните му качества, нито към работата с него. Производителността се осигурява от Intel платформата, нова платформа, обозначавана със серията Z, процесорите от която са много способни и FonePad Note е живо доказателство за това. Симеон Николов ще ви разкаже детайлно за възможностите на устройството в ревюто си. Започнахме да свикваме моделите с подобни дисплеи да предлагат и стилус. Asus също предлага такъв, а заедно с него и съответния полезен софтуер е на лице. От Asus доста хитро са се сетили и за малък софтуерен инструмент, който ви напомня, че стилусът е изваден твърде дълго и може би е загубен. Ако имате достъп до интернет, както към момента на започване на работа с него, така и към момента на прочитане на това съобщение, той ще предложи и последното място, на което сте го използвали и където най-вероятно е забравен. Интересни хрумвания за добавен софтуер винаги може да очаквате от подобен клас устройства. Asus и тук са се постарали. Използвайки стилуса имате възможност да водите бележки, да описвате и да правите дори някои графични редакции, да редактирате документи с популярния Polaris Office, както и куп други неща. Опции за контрол на съдържанието и достъпа до програмите също е наличен, да кажем, както и родителски контрол. Въобще възползвайте се максимално от наличното, ако решите да се снабдите с този фаблет. Звукът от двата високоговорителя бе повече от задоволителен за размерите на устройството и определено много над средните в класа. Батерията се оказа друга приятна изненада. Лицевата и задната камера по-скоро ще определя като средно представящи се. Слушалките в комплекта също предлагат много високо качество на звука и ще се харесат на меломаните, поне според мен. Asus FonePad Note 6 обещава, освен всичко друго, да е и на по-достъпна цена след появата си на пазара спрямо останалите конкуренти в този клас. Ако свикнете с размерите и теглото му, то вярвам, че той ще е чудесно допълнение към ежедневната ви продуктивност. Повече за него на Tablet.bg и Smartphone.bg, както и на News.tablet.bg и News Smartphone.bg. Очаквайте и неговите технически характеристики, най-вече процесора в нашите класации. Чао от мен, очаквам ви в YouTube канала ни.